Пак ли бе, човек? Кво са? Пак бе, човек, пак. Угасна, какво да направи? Кажи ми, какво да направи? Спре да работи. Как ще не работи, бе, човек? Майко... Какво да прави сега? Вирко, дай някой лев на детето за монитора, човек. Какво? Какви пари, човек? Няма. Аре сериозно дай нещо, човек. Моля ти се. Виж го. Моля ти се за нов монитор. Моля ти се. Колко ви трябва, човек? Добре, аре, навиди. Така. Аре ти поръчвай. Добре, сега ще поръчвам. Така, монитори, Acer. Acer 144 Hz. Даже имаме и код на гостването. GF Acer. Работи ли? Още намаление. Добре. Това работи. Какво? Къде? Къде видя, че работи? Не работи. Това умрело ли е? Бата, ще дойдеш да си вземеш монитора или какво? Аз ще ти го донеса, добре, идвам да си го взема. И здравейте на всички и добре дошли в едно разпаковане, не откъде да е, именно от моята джунгла. Така, мониторът дойде и сега нека го тестваме. Така бе, първо да го отворим, след това да разгледаме спецификациите и след това ще правим видео да се тестваме. Значи може да познаете, че нещо изпратено от Озон по тази упаковка, на която е адски яката. Така, монитора на Acer 144 Hz. Има флик скрин, да не ви присветва такива работи, да не си наранявате очите. Не знам колко чувате в момента, защото тук също така е 24-инчов. Има FreeSync, не знам дали виждате оттам, със сигурност не виждате, има FreeSync. Също така стойката е червена, може да ви пасне много добре с вашия билд. Най-важното, имаме код, който е GF-Acer и ви намаля около 3%. Мониторът е намален в момента, имате второ намаление. Така че, ако не сте пробвали 144 Hz, пробвайте го, в смисъл, заслужава си. Честно да ви кажа, заслужава си. Ако играте такива FPS игри, Fortnite, Apex Legends в момента, дори и League of Legends да играете пак много по-хубаво. Дори да си браузъте в интернет е много по-смут на 144 Hz, отколкото на обикновен 60 Hz монитор. И аз в началото се чух дали има някаква разлика, но да, разликата е огромна. В смисъл няма какво ви говоря. Всички питайте някакво 144 Hz и той ще ви каже. Респонс тайм е 1 милисекунда. Ето и кутията, да я видите. Нищо особено. Acer. Така. Кутията е малка. LED, Full HD. Така, отваряме го. Първото нещо, което виждаме тук са кабела за зарядното, за захранването. След това имаме имаме книжка, имаме кабел за звук към микрофона. Не знам ли ми? Да, към монитора. Не знам дали този монитор има звук. След това имаме DP порт. Между другото ползвате DP порт вместо HDMI, ако имате по-добро. Мисля, зависи от HDMI от кой модел, обаче DP порт късно. След това, какво имаме тук? Окей. Имаме... Това трябва да е част от стойката, която стойка още не сме извадили. Ще стигнем и до нея, ще стигнем. Така. Това трябва да е кабел, ако... Я знам, сте в Европа, сега ще ви покажа какъв кабел. Що се става, не? Вижте за какво става въпрос. Някаква тройка, това не знам къде ще го ползвате, обаче не е в България. След това,
Това няма така да го отвориме. Трябва да направим ето това нещо сега. Да обърнем наобратно. Окей. Това е... Добре, мисля, че е по-лесно, обаче... Ето го. Само трябва да внимавате. Внимавайте като отваряте така, защото да се не повреди нещо. Леко сега внимателно тук цивилизовано изваждаме от едната страна, след това изваждаме от другата страна и след това монитора вече е при нас. Така. След това имаме обвит, както винаги. Внимателно, много. Леко го изваждаме. Така. Ето. Така. Гледате панела да не отира никъде. Тук отзад има застойки. Може да чуете и попагая ми отзад се вълнува. Ето го и монитора. Да, това е попагая. 24 инчов, както казах. Имаме си компания от папагал и той се вълнува. Така, сега ще ви го покажа по-близко. Нищо особено, тук пише Acer, тук имате няколко бутона и като цяло това отпред. Доста изчистено и вече отзад имаме различните портове. Отдолу най-обикновените работи, които HDMI кабел, за звук, DVI, DP порт, също така тук за захранването и най-нормални работи и ето тук имаме за стойка. Също така този монитор може да го ставите на стена, ето имате за стена стойка и нека видим какво имаме още вътре в кутията, защото не мисля, че извадим абсолютно всичко. Стойката трябва да е някъде вътре. Да. Ето на нея. Окей. Holy shit, залепано е. What the fuck? Колеги, това тук нещо... Еми нямаше как да го извада без да го скъсам. Holy shit! Добре, както това отива на страни. Ето и стойката, която е червена, ненормална. Тук имате болче, което се събива. Така, сега имаме мисия. Ето. Това нещо идва ето тук. Предполагам. Добре да идва обратно. То по принцип има указания. В смисъл аз не са по указанията. Ще ви трябва една отвертка. Ето това да го завиете. И след това, даже знаете какво е по-хубаво е. Ето това нещо, да го сложите на монитора. По принцип, миналия монитор, като си го взех, така беше. Тук има някакви работи, това ще няма ги отварям, защото мен не ми трябва. Смисъл, сега всичко. Връщаме монитора наобратно. Да не обиждате. Ето това нещо. Влиза. Къде влиза? Не го спознавам. Така ли влиза? Добре, не влиза така. Добре. Holy shit. Добре, каза, че инструкциите са за попаци, да няма. Влезе. Трябва просто го бутнете напред. След това слагате стойката тук и завивате. Ей така. Аз нямам отвертка, но аз на ръка си... Добре, не мога на ръка. Ето, бутате го надолу с два пръста и след това го завивате. Чиста работа. Даже отвертка ми не трябва. Ама вие го стегнете с отвертка, да, по-здраво. И, дами и господа, това е монитора. Аз ще ви покажа отпред. Хоп, ето го. И сега отиваме да го тестваме. И така, както казах, мониторът е 24 инч, 1920 на 1080 Full HD. Също така има Flicker Free и Blue Light Filter, за да не ви болят очите, докато играете твърде много време. 144 Hz, има матово покритие и също така има два говорителя. Вече отдолу от копчинцата може да си настроите различните модове, може да си настроите Brightness, контраст, цветове и такива работи.
Също така имате контрол за звука, гейм мод, система, информация и подобни. Имате функция си светлите монитор, което ще се харесва на Fortnite и също така CS играчите. Както сами може да чуете, монитор има и звук. По принцип не съм Apex Legends плеер, обаче се налага да играя Apex Legends, защото Fortnite ми се апдейтва и не в четвъртък и не слиза новия сезон, затова направо ще играем Apex, да видите за какво става на въпрос. Херцовете 144, всичко е смут. Разбирам герой, смисъл, знаете. Това между другото ми е към четвърта, пета игра на Apex, изобщо не съм играл с това нещо. Може да увеличим, още обаче няма смисъл според мен, да може да се чуваме и ние. Както виждате, има само 3 кила, изобщо не съм пипал тази игра. Колегата ще ме разбуши тука. Добре, не съм аз Джебмастър, няма скачам аз. Където казвате? Семион, сам искам да има повече бой. Ай, колеги. Надявам се да виждате. Ето така да ще зумни малко повече. Тук да видим какво има. Някакъв пистолет. Всичко е смут. Няма лад, няма нищо. 144 Hz, поддържаме и. Всичко върви чудесно. Долу се избиха. Не знам как да иде долу. Но всичко е на 6. Вау! Както казах, не мога да играя. Но видяхте за какво стана въпрос. Дори малък геймплей, но всичко върви смут. Това искам да ви покажа. И след това сега ще покажа и нещо в интернет, да видите с какво става въпрос. Ето го. Влизате в теста и виждате кое колко е. 144 Hz най-горе, след това имаме 72 Hz и накрая имаме 36 Hz. Не знам колко се вижда при вас, обаче тук е доста голяма разликата, ето вижте сами. Мисъл, не се вижда кой знае колко. Сега може би виждате. Най-отгоре 144 Hz, след това 72 и след това 36. Личи си. Цяло това е хора, смисъл. Чакайте да се отбраня малко, да ме гледате и мене, колко съм хубав. Като цяло това е, монитор е доста добър, хубав е. Извинявам се, за такива пари има си даже звук. Другият ми монитор няма звук, пак 144 Hz. Този е на Acer. И има функцията, която може би повечето от вас искат за CS, която е да ви светли като цяло повече екранчето. И това е доста хубава функция, като цяло може да си настройвате абсолютно всичко долу. И да, тук се сцепиха да спамат. Но както и да е хора, линк ще има за монитора долу в описанието. Пак казвам, 144 Hz, GIF-Acer имате още намаление монитора, в момента намаление, 2 намаления. Така че ако не сте пробвали 144 Hz, може би това е доста добро начало. Добре, че гледахте, надявам се път да ви харесва, ако е така, оставете ви лайк, абонирайте се and don't forget to stay cool.